Предполагам, уважаеми зрители, че съпоставката между оценката на Елизабет Паисиева и на Жукова ви даде да разберете още на старта на този финал, че нашата Бети няма как да се пребори за място в тройката. Едно, може би, малко изненадващо за мнозина име в този финал, Мери Сандърс, Съединени щати, възпитаничка на нашата треньорка Фросина Ангелова, българска следа и тука. Не, личен треньор е Димитричка Маслева. Мери дълги години, тя всъщност е живяла в Канада. Да, премести се от Канада. Всъщност премина в отбора на Америка, може би една година има. Национален треньор на Америка е Фросина Ангелова. Но личен треньор на Мери е Димитричка Маслева, една изявена наша треньорка с много големи успехи в ансамбъла. Мери има доста интересни съчетания с така изключително оригинални елементи, но и тя е дете, което има голяма фантазия. Но с този правилник въобще всички гимнастички са ограничени. Да, но и нивото им много се доближи. Спомена, че Мери е дете с голяма фантазия. Предполагам, че нямаше предвид само чистата процеса на постановка на самите композиции, колкото изявите и на терена, че умее да представя композициите и да бъде убедителна. Да, като цяло, тъй като имах възможност да бъда с нея на лагери в Канада, много е важно в постановката на едно съчетание самия състезател да подава по-малко от себе си, а и същевременно, когато тя изпълнява съчетанието на състезание, независимо къде отива уреда, тя винаги така го замазва добре, че не може да се разбере. Той е Димитричка. Да. Предполагам, че това ти най-добре го знаеш. 23-475-47 място за Мери Сандърс.